поглед към младата звезда на Украйна, един много талантлив състезател. Браво, чудесна комбинация, много трудна. Който е много сложен и носи много точки. Не можа да направи и всички пируетни комбинации, с изключение на първата, която наистина е сложна. И освен това ще падне в оценката за трудност. Уреда, рисковата комбинация, която на пръв поглед може би няма да сме съвсем точно, но е около 80. Плюс оценката ще бъде намалена и за изпълнение с 70 заради изпускането. Все пак това е млад състезател на 19 години, родена е в Киев. Днес влиза в този финал с 8 по сила оценка. Започва да тренира гимнастика в Киев. В училището имало конкурс за гимнастички. Пита я майка, искаш ли да пробваш? Ами да. И от тогава до сега с много любов тренира и се превръща в една от най-елитните състезателки със сигурност много потенциал. Да, разбира се, в украинския национален отбор с нея активно работи дъщерята на Ирина Дерюгина, Иреша Блохин, която помага много на майка си и вече е един от водещите треньори в украинската школа. Тя прави голяма част от хореографиите.